Представи си следното: 3 месеца на почивка в Португалия и въпреки това да продължаваш да получаваш пари от Job центъра в Германия. Как ти звучи това? Звучи като измама, нали? Само че един съд в Германия каза друго. Става дума за реален случай. Човек е бил над 3 месеца в Португалия и Job център спира плащанията. Той обаче ги съди и печели. И тук идва и интересното. Съдът казва, че не всяко отсъствие от Германия означава, че губиш Bürgergeld. Всичко зависи от едно нещо и то е дали имаш важна причина. В този случай човекът е имал психични или ментални проблеми и го е доказал с определен документ, с който се казва, че престоят в Португалия ще подобри психичното му здраве. И още нещо много важно: в закона за Bürgergeld няма определен параграф, който да казва, че ако останеш определено време в чужбина, ще ти се спрат помощите. Но сега това не означава всички, които са на Job център, да тръгват да се прибират или да ходят на почивка някъде. Това е просто един интересен случай, който се случи наскоро и реших да споделя с вас. Все пак, ако си на Job център, ако решиш да напуснеш страната, трябва да ги уведомиш, да имаш важна причина за това и да си достъпен за тях. Иначе ще ти спрат парите. А вие какво мислите за случката? Човек на почивка в Португалия с немски социални помощи от хора, които всъщност плащат данъци и се трудят всеки ден за това. Това го прави печеливш. А ние всъщност губещи ли сме? Напишете долу в коментарите, ще ми бъде интересно да прочета и не забравяйте да ме последвате, ако искате още такива видеа.